Имате ли представа с кого ще говорите вие? Ето сега се издигам с вас над града. Имате ли представа за какво ще искате подкрепа и от кого? Имате ли представа кой ще е вашия човек? Какво ще поискате от него? Какво ще му предложите? Защо да ви изслуша? Имате ли представа? Качваме се нагоре. Имате ли представа какво ще правите от тук нататък? Знаете ли как ще постигнете това, което обещавате? Знаете ли с кого ще го изпълните? До кога и къде? До скоро!